днешния епизод ще видите. Причината да се покатеря на оградата, което не е от най-редните неща, е защото се отзовавам по спешност на ваш зов за помощ. Твърдите, че 11-ти ден сте държана под ключ в дом, собственост на вашия внук, без храна и без дрехи. Така е. Кой ви заключи? Ами внука и дъщерята. Бих възгликнала, Господи! Но не знам дали би било удачно. Здравейте и добре дошли в залата на съдебен спор. Боби вече прави така. Как сте вие? Малко се щисани от това, че видяхме обувката на Жоро Игнатов, покачен на доста така солиден зид. Бих казала, здравейте и на вас, уважаеми зрители, гледате съдебен спор, единственото юридическо реалити в родният ефир. Аз съм Нана Гладуиш. Развалихте ми неделята, как може? Шегувам се, разбира се. Аз съм най-маловажната в случая. Това, което искам да ви кажа, е, че днес ще направим едно по-различно предаване, защото има нещо наистина за мен доста стресиращо, което от известно време Жоро Игнатов ми разказва за този случай. И разбира се, мисля, че всички ние, и ние, и вие пред екраните, ще бъдем същисани от това, което ще видим. Днес ще ви направим съпричастни към съдбата на 82-годишна жена, която е държана под ключ от своя внук, без храна и достъп до дрехите й. Случилото се ще коментираме с психолога Теодора Лазарова. Здравей, Теодора! Изключително ми е драго, заповядай, настани се удобно. Само да кажа, че не си за първи път при нас като коментатор на тежки случаи и на случаи, които имат нужда да бъдат разгледани и от специалист като теб, психолог, защото наистина проблема е сериозен. Така че затова зрителите да им кажа, затова си позволявам и да си говорим на малко име. Да, абсолютно. Изключително ми е драго да се видим. Запозната си с случая, нали? Добре, в такъв случай съвсем след малко ще направим и вас съпричастни. Уважаеми зрители, очакваме вашите въпроси и коментари и предложения, разбира се, за помощ на официалната страница Съдебен спор във Фейсбук. Знаете, че Съдебен спор е изписал на български език с главни букви, по което се отличава от фалшивите страници. Може да се свържете обаче с нас и на редакционният ни телефон, който е 0886363444. След кратко прекъсване, както вече казах, ще видим държаната под ключ Милка Славова и обяснението на нейният внук Иван Генев. Ще съдите 82-годишната ви баба да освободи имота. И напротив, свързали сте се с адвоката. Това ми казвате. Да, имота си има. И следователно, този адвокат няма да пее приспивни песни. Да, искам да се освободи имота. Здравейте отново. Продължава излъчването на Съдебен спор. С психолога Теодора Лазарова коментираме една драматична житейска ситуация и търсим начин да помогнем. 82-годишната Милка Славова от село Тъжа е държана под ключ от своя внук. Казва, че от няколко дни яде само сух хляб и кафе поради липса на храна. Няма достъп и до дрехите си. Така внукът ѝ Иван Генев се опитва да я изгони от къщата си, защото по неговите думи му откраднала... Познайте... Електрожен. Да, леле. Леле, мале. Подробностите от репортажа на главният ни редактор Жоро Игнатов и оператора Веселин Сивков. Милка Славова! Госпожа Милка Славова! Да, тук съм. Чувате ме? Операторът се опасявам, че няма да може да ви види. Къде да застана?
Колегата ще каже. Да, ви знаеш. Да. Причината да се покатеря на оградата, което не е от най-редните неща, е защото се отзовавам по спешност на ваш зов за помощ. Твърдите, че 11-ти ден сте държана под ключ в дом, собственост на вашия внук, без храна и без дрехи. Така е. Тук има ли синджир? Да, заключена е вратата. Ама синджир има ли? И от всякъде има зид. Имотът е ограден от всякъде. Кой ви заключи? Ами внука и дъщерята. Каква беше причината? Причината е тая, че първо си имаме неприятности. Казаха, аз имам, вика, хора, намерил съм, вика, адвокат, много работа ми изчезнаха и викам, какво ти изчезна, вие не сте купили една стотинка, не сте дали за нещо. Всичко е мое, което има в тая къща. И опитаха се от началото, са много години, 32 години. Уж кем да живееме, обаче те много ме експлоатират. Аз съм сама, аз се плащам, не ги подяждам, искат пенсията, аз не я давам. Имате ли храна сега? Нямам храна. Какво ядете? Аз какво? Хляб, кафе, хляб и кафе на четвърта. Това ви е менюто? Това закусвам. Хляб и кафе? Да, защото имам много лекарства взимам. Аз съм диспансерна, болно сърце и крака, тромби. Сега и вас, той къде да се подпора, аз не знам къде ще бъдам. Но ако ви се наложи да отидете на лекар или да извикате лекар, как лекар ще ви посети? Няма да влезе, в никакъв случай няма да влезе. Няма да влезе. Но вие сте пледница. Все две са не пледница, ми заложат, направо съм обречена. И сега трепера къде да седна, няма къде да се подпора, вие не може да бъдам. Може ли да си донесете столче? Няма как да ви помогна. Не е редно да влезна в чущ имот. За да си донеса столче, чак кататък трябва да ядно видях да влизам вътре. Аз нямам, тя тук събра всичко столове, маса. Имате ли достъп до дрехите си? Не, нямам. Колко стаи ползвате от къщата? Една. Какви са мебелите в стаята, която ползвате? На детско легло, което съм купувала на време. На времето за нейните деца и едно друго. Това се отвила всичко, което аз съм сега. А гардероба ви с дрехи къде се намира? Това ще да ви кажа. Тук в хладилника. И нямате достъп до него? И хладилника ми. Баня, туалетна, къде ползвате? Там, то е малкото. То е селско. Ей там на среща. Заграденото. Цементното. На двора? На двора бе. На двора е. Външна туалетна. И външна баня. Но е много студено. Вие на колко години сте? 82 отгоре. На 82 години. Да. Живеете в нечовешки условия. Ами ако вие живете вътре, една година кинце, да не се чистим, да видите тавана, какъв е черен, никъде го няма това нещо. Аз не съм така научена. Аз сте интелигентна жена. Като каква сте работили? Моя род. Аз съм била всичко. Всичко. И магазинер, и кондуктор, и проверител. И моя зорка е доктор. Доктор Балукови, Духови, Стойче Кацаров и Флори Красинчин. Аз съм от такова съм. Аз съм родом от град Елин. Не съм от тук. Вие сте втора братовчетка на служебния здравен министър. Неговия баща го уби един комшия и така с такива разправи. Баща му и дядо му с един куршум ги улучи. Знаеш колко 6 годинки беше то тогава. Но да се върнем на вашата драма. Кога си влушихте отношенията с дъщеря ви? Как съм дошла? 89-та година съм дошла. Аз, те имаха апартамент в Казала и дойдох там, нали, дъщеря. Идам при нея. Не отивам при сина. Сина не беше жена. Но защо се отчуждихте? Защото тя ревнува. Аз бех 50 годишна кола. Ревнува? Ревнува. От кого? От мъжей. Защото той е много мъж. Ваша зет? Той вика да. Вика, баба Милки, донес това или това, аз е мислил това. Канима. Много беше добро момче, обаче той се пропи, фана цироза и тъй нататък и си има причина и чека. Дъщеря ви казва ли ви в прав текст, че ви ревнува от зедви? Ще казвам. Тя, какво да ви кажа, това е човек, който никой няма да се оправи. Старите хора казват, крив дорожа оправиш, крив човек няма да оправиш. Отмани го си така са. Баща е рита едно време, скочето на 3 месеца беше. Тук сложа. Но давал ли сте и повод да ви ревнува? Ами ние се смеем и говорим си. Той беше един такъв, че си казваше Вицови,
гледахме много животни тук. Аз, нали ви казах, пенсионирах се на 52 години. И така нататък. И сега, що тъй ме вика, що тъй... А, един път той, имахме гости тук, един комшия. И тук влезе да полегне, майка ми беше на гости тогава. Параш беше починал вече. И аз отивам да го питам, беше когато сливите се събираха да правим ракия. И тама отивам на вратата и тя идва. А, ти си при него, а? Ти си... Е, какво съм при него? Момчето толкова скромно. Тук цяло село да питаш, а казват, дали е била любовта. Той беше рейс. Колко жили прикарва? И нали не можа да се намери? С 50 годишната си баба ли се занимава? Нямате ли близки, които да се погрижат за вас по адекватен начин? Никой няма. Имате дъщеря и внук, с които сте в лоши отношения? Да, така е. Нямам. Сина ми е болен, той работи, ама изплаща на апартамент в Перник. Ими няма значение, болен, здрав, да се погрижи за вас. Две деца, втора жена, и тя има голямо дете, и той има друго дете, не може. И иска да ме вземе, обаче апартамента ми 5 стаян. Ама всяко си... От какво имате най-голяма нужда към настоящия момент? От свобода, да се махне с инжира. Аз се оправям. Ако трябва, ще помоля някой, като изляза, ще мине някой, ще ми донесат нещо. Какво имате в хладилник сега? Сега в момента няма нищо. А кой е господина, който влезе в двора тук? Той ме влязал, това е внука. Как се казва? Иван. Иване? Може ли за момент? Не може. Напротив. Баба ви държи вас отговорен за това, че е държана в плен. Отключете й. Иване, не се отнася. Не се отнася, така махникате нарите да не стане по-голяма. Имота е мой. Къде е твой? Къде взема пари, бе, Иване? 2000 лева съм ти дал да се учиш, бе, Иване. Как не те е срам, бе? Редно ли една 82 годишна жена да я държите под ключ? Казва, че е гладна, без храна и без дрехи. Няма достъп и до гардероба си. Това нормално ли е според вас? А защо въобще сте я заключили? Това е въпроса. Къщата е ваша. Внукът ви Иван, как е придоби тази къща? Чрез майка му. Аз приписах къщата. Дадох къщата на баща му и на майка му. Давам парите, помним ги на адвоката. След 5 дена парите смених. Добре, че съм направила това нещо. Обаче никъде не съм писала, че имам право аз да живя. В натуралния акт пише, че само тя има право. Дори зет ми е лишена. Иване, баба ви иска да бъде отключена незабавно. Лишавате една възрастна жена от нейно конституционно право на свободно предвижване. Кой ви дава право да заключвате баба ви? Сега, казвай, обясни. Изнесоха ми самоти неща. Кой какво ви открадна? Няма смисъл да купам. Напротив, има смисъл, защото ми се струва, че драматизирате излишно. Драматизирам? Точно така. Апартамент цял имаше в онази стая най-от крайната. Няма нищо. Дори не е... Покъшнината? Абсолютно, покъшнина. И държите отговорен за кражбата 82 годишната ви баба? Абсолютно да. Идва си наи, товаряте колата и тръгва. Това е. Тя, между другото, има салон, който е заключен. Вътре тя си държеше... По нейните думи, гардероба се намира в салон и тя няма достъп до дрехите си. Гардероба е празен. Гардероба е празен. Няма вътре... Пуснете ни да видим и да се уверим. Жената казва, че стои без дрехи и без храна. Сега, искате ли да... Това е скандално, разбира се, че искам. Аз съм тук не защото ми е скучно, а защото се отзовах веднага на един зов за помощ. Този зов за помощ е толкова фалшив. Дано да е така. Първо, като разбрах, че жена е държана под ключ, помислих си, че може би е с деменция и близките се е заключили, защото се опасява да не се изгуби. Но разбрах, че причината е друга. Покажете ни, има ли храна, има ли дрехи? Има си храна, има си дрехи. Нека да се уверим. Това са думи срещу думи. Вашите думи срещу нейните думи. И ако съвестта ви е чиста и ако наистина сте категоричен за това, което казвате, ще ми позволите да се убедя лично. Значи, на нея изобщо не може да се вярва, защото всичко минава и покрива. Дори беше нахвърляла орехи, за да може като стъпване да се чува.
До такава степен просто изобщо... Гледа на вас като на заплаха, като на врагове. Аз не вярвах, че... Не, аз... крадеца вика дръжте крадеца. Аз не вярвах, че изобщо това е баба ми. Разбирате? Кога се промени? Последния път, когато, ами, тя се има амбициите да дава на сина си, защото дава много на майка ми, нали, дъщеря й. Нека баба ви да дойде тук. Или ние да влезем при нея. Не смятате ли, че не е адекватно, не е нормално ние да говорим през оградата? Да, не е нормално, но не ми се занимава. Поведението ви е такова, ненормално. Не ми се занимава, разбирате ли? Казвам точка край. Като иска да излиза, отварям, излиза и стръгва. Но няма кой да... Ако и се наложи да получи медицинска помощ, как ще се случи? Звъни лекара ще се катери през оградата. Звъниш ме на телефона, идвам и отключвам. Защо? Какъв е проблем? Това е пледничество. За вас е нормално да стои заключена? Не. Аз не заключвам нея, аз заключвам имота си. Тя в момента... И баба ви трябва да има ключ от този имот. Тя напълно чрез мое съгласие. Но и не законно. Това са вашите перверзни извъртени условия. Да живее тук под ключ. Не желая да живее тук. Искам да си тръгва. Къде би отишла? Ами при сина й. Да идва сина и да я взима. Какво втора седмица вече чакам? От миналата седмица, от четвъртък. Да идва, вие да... нищо ли добро не сте видял от баба си? Тя каза, че се е грижила за вас. Напротив, има значение доколко сте признателен. Това не е истина. Каза, че ви е дала пари да се изучите. Не, няма такова нещо. Родителите ми платиха цялото обучение. Няма такова нещо. Ето. Казва, не те ли е срам, бе? Да, повтарям думите. Да, не ме е срам. Не ме е срам. Ето. Гледам ви в очите, нали? И ви казвам. През решетки ме гледате в очите. Няма значение, да. През моя имот. В моя имот са, ви сте отвън. Така е едно страхотно чувство за собственост е развил. Мой имот, мой имот, мой имот. За вас само пустия му имот ли има значение? Да, човешките взаимоотношения, признателността, морала... Къде са в ценностната ви система? Има хора и хора. Mm-hmm. Има хора, с които може да се разберете и хора, с които не може да се разберете. Това е. Баба ви, в коя категория хора? Има ли смисъл да ви питам? Може би в другата категория. Какво не може да поделите с нея? Какво конкретно не може да се разберете? Аз нищо не поделя с нея. Нека да си тръгва. Щом като е тръгнал да изнася цялата къща, вътре в къщата няма нищо. Нищо няма. Еми ето, успокойте се, значи вече няма нищо за крадене. А, все нещо ще се намери. Ламарин е този парник, щяха да го взимат него. Ламарината ви е по-скъпа от баба ви. А вие за врага си какво ще кажете? Че ви е по-скъп от нещо друго ли? Гледате на баба си като на враг. Ами тя не ми е баба. Щом ме краде, каква ми е? Да не би да ми е баба. Кога се превърна във ваш враг? Бабата какво прави? Бабата помага или краде? Какво прави бабата? Зависи и внука какво прави. Няма такова нещо. Уважението, както и общуването, са двустранен процес. Уважението беше до тук. Беше. Аз съм купувал сумата и неща и постоянно. Никога не съм оставял. Постоянно я снабдявах с каквото ми каже. Нищо не ѝ харесваше. Едното било много скъпо, другото не знам какво не знам що. Нали? И дойде, както и да е, аз си мълча. Все пак възрастен човек. Трябва да я поддържам. Лекарства ли, какво ли не. Всичко, абсолютно всичко. Всичко. Дойде един момент, в който аз намерих в една от тези стаички един много стар електрожен, който на времето много, много стар електрожен, нали? Който липсва. И като започнах напред-назад да ходя, ми доста неща липсват. Неща, които наистина, може би, няма да им влезе в потреба. Но ме подразни факта, че тя краде от мен. Как ще краде от тук? Не допускате ли, че някой друг може да го откраднал? Не допускам. Тя нямате доказателство. Казва, кой го е взел. Тя сама казва кой го е взел. На кой го е дала. Вашия Войчо? Да, абсолютно. Нейният син? Нейният син, при който нека да заповяда и да си ходи. Тогава държете отговорен за кражбата Войчо ви, а не наказвайте баба ви. Защо? Защото тя не може да носи отговорност за действията на друг човек, на нейния отдавна навършил пълнолетия син. Вижте, той го е взел за нейно съгласие. Той не го е взел. Е така. Откъде сте сигурен? Абсолютно съм сигурен. Така процедира. Как сте сигурен? Е така съм сигурен. Няма как да го вземе без тя да му каже за мило. Той няма да го вземе. И този електрожен сега и коства свободата. Не, това беше вече момента, в който аз забелязах много неща. Тъй като идвах, оставях и храна, оставях и лекарства и си тръгвах.
Цепил съм и дърва. Тук са изсипвали сумати и дърва, съм ги цепил, съм ги прекарвал чак до къща. Това но, е всяка... Нали смятате, че баба ви не е прасе, да покажа, което трябва да бъде само нахранена? Да. Има нужда и от социални контакти. Да се види с някоя приятелка, съседка. Да, е, как ще се видят? Сега в момента не може да се види, защото съм сложил катинари, да не би нещо друго да реши да ми изнесе. Баба ви каза, че за Велик ден сте я посетили вие и майка ви, нейна дъщеря. Оставили сте отровна питка. Да. Тя каза, че се е натровила от питката. Да, тя може да каже много неща. А какво ще кажете вие по този въпрос? Наистина. Слагахте ли нещо недопустимо в питката? Смешно е. Ако вие напира да се смеете, смейте се. Ами да. Значи, ние да дойдем и да й донесем нещо, което... И това е било кога? Кой Велик ден? Аз сложих катинарата и сега четвъртък. До тогава взаимоотношенията ни бяха други. Според вас? Да, разбира се. Аз имам мое мнение, тя си има нейно мнение. Така, приключваме, нали? Това е положението. Казах ви още веднъж. Адвокатът ми ще направи така, че имота се освободи. Дали с нейно желание или нежелание, вече тя си решава. Ще съдите 82-годишната ви баба да освободи имота. Не. И напротив, свързали сте се с адвоката. Да. Това ми казвате. Да, имота си има. И следователно, този адвокат няма да пее приспивни песни. Да, искам да се освободи имота. Има къде да отиде. Затова не се притеснявам. И затова изобщо... Вие не живеете в тази къща? Аз не съм я докоснал. Не живеете в тази къща? Да, да. И смятате, че в къщата, в която не живеете, защото имате друг имот, така, не може да се намери една стая за баба ви? Две стаи съм ми оставил. Две стаи. Предната, в която си... Но вече искате да ги освободи. И кухнята. Да, искам да ги освободи изцяло. Има къде да отиде. Жесток човек ли сте? Абсолютно не, но съм жесток към тези, които... ме лъжат и които ме крадат, съм склонен да бъда така по този начин, безкомпромисен, нали? Друг вариант няма. Тя каза, че е била блъсната от майка ви. Не, само да не ви... Да си... Няма такова нещо. Ние сме достатъчно интелигентни хора и не желаем да се занимаваме с такива неща. Действията не са на интелигентен човек. Добре, вие как бихте поступил? Когато... Поставете се на мое място, как бихте поступили? Адекватно, цивилизовано. Кажете действията ми, не са ви такива, разбирате ли? С разговор може да се изясните. Така. Ако смятате, че има извършена кражба, сигнализирате компетентните органи, така, полиция, прокуратура. Така. Те не могат да го докажат, но вие го доказахте. И затова пленихте баба ви. Не съм пленил. Това са ваши думи. Това е реалността. 11-ти ден държана под ключ. Напълно свободна е. Идвам, отключвам. И излиза. Да. Вие налагате вашите си правила. Ами вие като живеете в една държава, кои правила следвате на друга държава? Така, обаче вие не отчитате, че тя има право на свободно предвижване. Това е нейно конституционно право. Пак ви повторя, като един надзирател, въртите само връзката с ключовете като Свети Петър и казвате или вътре, или вънка. Значи, вие заставате зад нея и това се изцяло ваше решение. Аз ви казвам моето мнение. Възрастна, 82-годишна, безпомощна жена, която на всичкото отгоре аз за пореден път ви призовавам да се уверя дали има храна. Има храна. Нека да видя. Ако сте толкова категоричен, не желаете, защото явно има от какво да се притеснявате. Не, абсолютно. Тогава го докажете. Не желая. За мен баба ви бедства. Добре, хубаво. Отварям вратата и спира да бедства. Но излиза от имота. Държите гладна една жена. Не, не държа гладна. Напротив. Защо? Ами, защото не мога да бъда безразличен, когато един човек е обречен на гибел. Разбирате ли, не мога да бъда безразличен. Аз съм човек емоционален, при това не съм дръжка на микрофон. Повишавам тон. Една жена гладуваща, искате тук да ви шепна, ми няма как да се случи. Ами, това си е ваше решение, само не ми повишавайте то. Вашето решение също не е правилно, аз пък ви моля вие да не ми казвате начина, по който аз да разговарям с вас. Говоря ви по начин, по който заслужавате да ви говоря. Ако обичате да излеза от имота си. И ще заключите баба ви отново. Не си заключвам къщата. Включително и баба ви. Баба ви да не е част от имуществото в тази къща. Точно затова искам да се тръгне.
Окована с вериги. Това в Сливенския затвор само съм го виждал. Нищо не ви трябва. Нищо ли не ви трепва? Трепва ми това да ми освободи имота. И да не се занимавам повече такива. Дори да допуснем теоретичната възможност баба ви да има някаква вина, не смятате ли, че провинението е по-малко в сравнение от вашето наказание? Че наказанието ви е в пъти по-голямо от нейното прегрешение? Правите го. Да наказвам. Аз ви казвам следното. Идва, звъни ми, отключвам, излиза. Това е. Заключването и отключването са ви мания. Ами явно такъв свят живеем. Трябва да се пазим. Дори и от своите. От своите, за които да не подозирате, че направят такива неща. В този свят и във вашето сърце има ли място за признание, за загриженост, за обич? Признание, загриженост, обич. Това са били до миналия четвъртък, това ви казвам. Обясних ви до сега, че не съм ми оставил изобщо без абсолютно нищо. Дали ще провези сега? Няма смисъл да се повтарам. Това беше. Не съм ме оставил. Има смисъл да преосмислите поведението си. Довиждане. Довиждане. Смятате ли, че вашият внук Иван и дъщеря ви са способни да ви убият? Както постъпва, това го няма и на филмите. Видяли ли сте някъде? Заключена жена с целия си живот се предала тук на тях. И едно на друго сухи пари са 100 000 лева, които са ми вземали. Казахте ми, че за Великден са ви донесли отровна питка. Да. 4 хапки. Как се почувствахте, когато хапнахте от питката? Как ли забърчах? Първата капка ми забърча. Втората към чакай нещо може. Да се нацапала, ай. 2, 3 и един път. Качели чарата ми излизат. Чувам на мирката да повръщах, че нямам мляко, че нямам нищо. Сода и вода повръщах и така се оправих. Аз за кутусо успях да оживея. Това е. Такава ли я родихте дъщеря ви? Такава ли се пръкна в последствие? Сигурно такава. Зато и защото тя беше на 3 месеца, нямаше повече от кошчето. Люле, аз бях станала клечка. И баща ми каза, дай да сменям ти да поспиш, пък тя ще заспи. Ага. Рев, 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 рев. И той като се обърне с кръка, като я ритни, стаята беше 3,5, 4, като я ритни от един край, а на другия. Само рече ме и това беше. И тук преди... Това е много зловещо, което ми го казахте. Как го допуснахте? Така е. Той да ме смени, аз заспя. Но той люлей са. Той... Неволно е ритнал, а не защото е бил подразнен от нея. Нарочно е ритнал. И дойде такъв момент, сега преди години, преди съжение за оная, аз ѝ казах, баща ти тъйте ритна, когато беше малък. Тя го знае. И така се остана. После, следствие на време, работиха 9-10 годинки бяха. По някакъв начин увредило ли се бебето след този ритник от бащата? Както виждате, наляли акъл. Само до зима. Не става така. Внукът ви каза, че вие сте позволили на вашия син да открадне електрожен. Той си е негов. Подарил го и на моя брат, който почина внезапно. Госпожо Славова, вариант ли е да отидете в старчески дом? Никога няма да отидете. Аз съм свикнала на свободно. Живеете в село Тъжа. Да. Името на селото ли определи съдбата ви? Тъжен живот живеете. Името е много хубаво и хората са много хубави. И всичките... Аз съм 32 години тук и всеки ме уважава. Ама тя не дава никой да идва. Госпожо Славова, виждам кокошки. Кой ги храни? Тяхни са техни и те ми заключват. И тая вратичка, и тая вратичка, и тая ми затворна. С индюр. За да не вземете яйцата на кокошките? Да, там има катина на вратата. Наистина ли? Наистина. Хранят кокошките, а на вас храна не дават? Не. Никой нищо не ти подава. И на вафла не са ми купили. Кажете ми, какво ви се хапва? Нищо не ми се хапва. Искам... Нещо да ви донеса сега поне. Нещо, което ви е вкусно, нещо, което ви се е дояло. Това поне мога да направя за вас. Няма да правите нищо. Аз съм доволна, че ви гладувате сега. Не съм доволна, че гладувате, но съм доволна, че сте дошли. Да не ме разберете криво. И
Не знам как да постъпам. Как да се погрижим за вас по най-адекватен начин? Аз искам да се намеря и на квартира, и на стая, да не ми висок. Защото на 300 лева не мога да плащам толкова много. Ще са топла на ток. Тук по 2 кубика дърва миналата година купих. Обаче за един месец мога ли 2 кубика да изгоря? Госпожо Славова, сигурен съм, че сред зрителите ни има и много добри сърцати хора. Доказвали се го не веднъж. Ако някой ви предложи безвъзмезно да живеете в къща на село, не в това село, в някое друго, бихте ли отишли? Тук се ме познават хората и тук съм сигурно, че си някой ще ми помогне, ако някой да късам. Един камък се тежи на мястото, това ми казвате. Както искам да го обясня, е така. Започнаха веднага коментарите. Кажете с едно изречение, защото искам, разбира се, с Теодора да поговорим. Ами за мен това е много брутално. Ценностната система как изчезва и материалното е над човешкия живот. Поне това, което видяхме. Да, наистина, оскочахме много като хора и в държавата ни нещата не са... Аз съм малко на по-различно мнение. Слушам, да, добре. По-различното ми мнение е такова, че тя само виня дъщеря си и внука, а сина къде е? Сина си е дошъл, взел си каквото трябва от къща, отишъл си е, той му отворено му е било, затворили се си я бабата. Що той като му е майка не се погрижи той за нея? И да седат син и дъщеря да се разберат. Така е, но преди да стигнем до този момент, аз искам с Теодора да поговорим за друго. Все пак да тръгнем от същинският проблем. Деянието, нали, на този внук или, примерно да кажем, на дъщеря и внук. Защото много може решения да се търсят, но нека първо да маркираме проблема. Значи тук говорим за един... Теодора, кажи, моля те, и ти какво мислиш, но като го слушах, този човек наистина така изглежда образован. Говори смислено, т.е. смислено, нали, може да се постави под съмнение, но интелигентно. Но така или иначе, как е възможно до такава степен един човек да е ядосан, разгневен на някой друг и то на свой близък, заради електрожен или дребни такива неща, които, както той сам каза, те не са му потребни дори, за да заключи, както каза и Жоро, да отнеме това конституционно право на всеки човек баба да се придвижва. Да заключи. Баба си. Дори. Нали? Баба си член на семейството да заключи. Да, защото като се замислим, нали, да кажем под афект, човек може много неща да извърши, които в последствие да каже, Господи, нали, каква простотия свърших. Но тук това са продължителни действия. Вече. Слушам. Да, най-интересното тук, това, което ми направи впечатление по повод казаното от теб, че този човек дори не е афектиран или ядосан. Ти виждаш, че той изкривява действителността по един много удобен за него начин. Той това изкривява ли на действителността? Абсолютно. Той казва, ето тя, нали, краде, ето тя е тук, ето аз ще отворя, нека тя си тръгне сега и завинаги. Ето тя ми е враг. Нали? Даже той не допуска и друго. Той не допуска, че, примерно, в крайна сметка, нейният син, който е достатъчно възрастен, нали, може да дойде и ако реши да вземе нещо, тя едва ли може да му се противопостави. Той просто може да го вземе без да я пита. И това, което каза и Жоро, нали, че внука изобщо не е потърсил от другата гледна точка. Той просто обвинява. Той насажда чувството за вина. Тя е виновна. Това ми е угодно. Не знам, защото едва ли е видял. Да, аз съм сигурна, че това е някакво следствие от неща, които и преди това се случвали. Защото, ако ти прави впечатление, той за Вуйчо си говори като за сина й. Той нито веднъж не каза Вуйчо ми или Чичо ми. Той каза сина й да идва и да си я взема. Вероятно, да, което... там... тлея някакъв друг конфликт. И аз в интересна истината много пъти съм се чудила дали тези имотни войни са български патент. Защото просто в практиката ми на такива неща съм се нагледала и наслушала. Ето, нали, за пореден път. Тук ябълката на раздора е къщата. Няма никакъв проблем. Аз си отключвам тя да си тръгва и да не се връща. Нали, това е лайт мотива през всичките 26 минути. Да, ние много сме свързани с дума си, за разлика от някои други нации, които да. И много приемаме. Нали, нашите деца приемат, че всичко трябва да им се даде на готово. Да. А и ние, като строим, строим като за деца, внуци, назад поколението до десети. Да. Но аз искам да опитам, да кажем... Нали, ние го живеем и в съжаление такава ситуация на изолация, но ако говорим за тази изолация, как тя се отразява? Как една такава изолация може да се отрази? Самия факт, че ти виждаш как тази верига е заключена, че нали, ти нямаш достъп до неща, които са твои.
ти нямаш достъп до някакви фундаментални общочовешки права. Да. Не можеш да отидеш до магазина, не можеш да отидеш да се видиш някой, да си купиш храна, да се нахраниш, да се облечеш. Как се отразява такова нещо? Говорим за абсолютно пленничество. Ами как се отразява? Виждаме как се отразява на жената. Видя откъде Жоро направи репортажа, нали, от довара на къщата. Той нито беше допуснат, нито по някакъв начин, нали, някому позволи. Добре, но да види въпросът как е, че нещата. Примерно на първия ден човек е шокиран, на втория ден, да кажем, вече огладнява, на третия ден вече в тотална безисходица, направо, да кажем, губи психическото си нормално състояние. Но колкото повече време минава, аз не знам в какво може да се превърне един човек, който е заключен. И то по този начин. За съжаление. Тя не е извършила престъпление, нали, доказано да е в затвора. Не говорим за това. За съжаление, човек е доста адаптивен по природа. Тоест, ние сме склонни да се приспособяваме към всяка ситуация. Дори тази жена би могла да се приспособи към тази ситуация, колкото и е абсолютно алогична да е за нас. Да, но тя може би ще развие депресия, може би ще се превърне в нещо, което е, нали, ако е... Не знам дали ще са паника атаки или просто самия факт, че трябва да яде някакви неща, какви дори да са само и само, защото няма храна, или да разчита, че някой минувач ще мине и ще й подхвърли нещо. Когато тя познава, аз мисля, че това вече в един момент би изродило поведенчески нея и психиката й. Със сигурност в такава нестандартна ситуация биха могли да се отключат много неща и вероятно ще се отключат. Ние може само да гадаем в това посока ще тръгна, защото както ти казваш, депресия, така могат да се отключат и може да се отключи и агресия. И агресия. И агресия, не просто депресия. Може жената стане агресивна, да... Ама агресивна към останалите. Тя реално, да, може и към себе си, и към автоагресия. Досек с други хора, така или иначе. Да, в такъв случай може да се, преработи травмата по този начин и чрез автоагресия. Има много... Ние никога не знаем в дадена ситуация на къде и какво ще се прояви при нас. В каква посока ще се проявят всички тези симптоми. А дали би била агресивна към този човек, който влиза явно и излиза, когато си пожелая, към своя внук? Към своя внук. Дали би проявила някаква агресия в един момент? Това, което наблюдавах аз и което видях, не ми се струва, че това би се случило. Тя по-скоро изключително усетих едно много голямо разочарование от нея, от цялата ситуация. Тя казва, аз съм и дал, аз тук всичко направих за вас, нали, дала е пари за образованието му и така нататък. Една абсолютно горчевина. Което също обаче, нали, някак си в момента ние разглеждаме. Не знаем. Не знаем, да, не знаем. Общо взето, аз съм винаги с едно на ум към хора, които имат такива параноидни мисли, че някой вечно ги преследва, че някой вечно ги ограбва, че някой вечно им крои някакви злини. Това като клинична картина е част определена патология, но това не може да го диагностицираме. Говорим в този начин. Говорим за внука в момента, да. Говорим за него. Добре, след мъничко ще продължим. Уважаеми зрители, ако искате да помогнете на Милка, потърсете ни по някои от следните начини. На телефон 0886363444, на адрес град София 1592, булевар Христофор Кумф, номер 41, нова телевизия за съдебен спор, както и на имейл spor@mosco.ntv.bg. Задължително обаче посочвайте телефон за обратна връзка. След кратко прекъсване ще видим съседка на Милка, която й прехвърлила през оградата вълнени чорапи, за да не замръзне. Ето ни отново след рекламите. Днес разглеждаме епизод на съдебен спор, който условно сме нарекли «Внукът ме заключи». В тази ситуация 82-годишната Милка Славова от село Тъжа. Една наистина тъжна история, която коментираме с психолога Теодора Лазарова. Много се радвам, че отново си при нас. Никой възрастен човек не заслужава подобна съдба. Това заяви приятелка на Милка, която й прехвърлила през оградата вълнени чорапи, за да не замръзне. Вижте репортаж. Госпожа Лиляна Стокова. Да. Здравейте. Здравейте. Вие ли сте пастирката на тези хубави крави? Да. Освен това сте и съседка на Милка, Милка Славова. Да. Да. Много ме трогна съдбата на тази възрастна жена. Това е наистина и за съжаление. Тя не може, 10 дена не е излизала изобщо. Синът ми е оная вечер хвърли две дървета, един хляб. През оградата? Ми през оградата как? И тя стои вътре. То направо тия хора, не знам, трябва да се задействат социални, полиция. За мен е нечовешко, но нейният внук Иван има своите аргументи. Казва, че тя е откраднала един апартамент с покъщнина. А, откъде? Не е вярно.
89-та купи тя тая къща, но имаше глупостта да я припише, не да я припише, просто да я подари на дъщеря си и после дъщеря я прехвърли на вдукачи Иван. И сега тя нищо не е откраднала. Всичко, което е в къщата е нейна, не по документи, но е нейна. Тя я купи и всичко вътре в нея е на Милка. Все си мисля, че дори да е откраднал електрожен, косачка, резачка или бог знае какво, нищо не може да оправда един човек да държи под ключ 82-годишната си баба. Те се е осъдили на смърт. Аз друго определение не мога да дам за това нещо. Как може да заключиш даже чорапи и тирлици и хвърлих ми миналия ден, защото тя няма студува, буквално и на студа. Аз не виждам никакво оправдание за внука ти. Най-вече за внука ти, защото къщата е негова в момента и той може да каже на майка си, че не е правилно. Добре, ако не сте вие да й помогнете, да й дадете един хляб, даже ако... тя е обречена на гибел. Аз си казах, след като той заявил, че ако я отвори повече да не се прибираме, ще я приберем от дома за 2-3 месеца студеното време. Как може ли да стои на пътя? Тя не може да стои на пътя. В старчешки дом не иска да иди. И така. Вариант ли е социален патронаж да й носи храна? Вариант е, да. И подаването ще бъде през оградата. Ами малко е смешно това нещо. Да, аз не виждам. Тъжно е. Ма не може ли някой да ги застави да отворят тази врата? Аз не мога да разбира какъв е смисълът сега. Да се приберат нещата, които мислят, че са техни и да отворят вратата. Какви са впечатленията ви от Милка? Що за човек е? Милка е много добра жена и цялото село да пита, че тя е общителна, добра. Грижила ли се за своя внук? За дъщеря си? Не само за внукът. И за синът си, и за дъщеря си. В какво се проявявали тези грижи? Еми, той беше студент и тя искаше пари взаем от мене. Да му плати семестърът и после от пенсията ми ги връщала. Тя не живее охолно. Купува си само хляб и най-нужните неща. И на синът си по същия начин. Той си закупил апартамент и... За вноските 2-3 пъти съм давала пари да му праща на него с запис и после ги връща. Неговата признателност сега се изразява в това да заключва баба си. Да. И да ни позволява да излиза, да, нито да. Някой да я посети. Ми не дават, не. Съчувствате ли на Милка? Вечер, като заспивате, какво си мислите? Мисля си, че ляга гладна. И студено, това си мисля. И се сещам за моята майка. Не стига толкова. Защо се разстроихте, разплакахте се? Ами, защото всички възрастни хора заслужават поне малко внимание и поне да има какво да ядат. Това е. Вие сте съседка с дъщерята на Милка. Да. Оф, някой не може ли да я вразуми да отключи майка си? Не. Тежък характер. Да. Той. Те изобщо не излизат, с никой не говорят. Саможиви? Да. Госпожо Славова, на какво се покатерихте, че ви виждам над довара? И казах така, ако падна, ще дойде да ме изправи. Защото и до сега се подпираха и там, да я видя. То, аз разтъжих за хора, аз съм свикнал с хора. Аз не мога. Хората могат. И сте принудена да се катерите на камъни, за да видите малко хора през оградата? Да. Тя не смее, ето. Тя не смее дори да говори. Въпреки, че ми отказахте храна, аз ви нося малко провизии. Мами, на защото. Абе защо бе, човече? Много ви благодаря. Боже, защо аз не съм свикнала да ми подават. Малко провизии, но не се знае за колко време при това. Теодора, на финала сме, затова искам да опитам само едно нещо. Според теб, ако изобщо някой се пречупи, кой ще е пръв? Иван? Внука или Милка? Не мисля, в една такава ситуация. Иван, за съжаление. Не мисля, че ще е той. Той звучеше изключително убеден в правотата на думите си и в изключително вярваш в изкривената си реалност, в
която баба му краде имат. Добре, той според тебе мисли ли въобще как ще изглежда в очите на колеги, на все пак някакви хора, които, някои хора, които ги познават? Или за него той е толкова прав в своите действия? Какъв е случая, Иван? Не, човек в такава ситуация обикновено е много центриран върху себе си и се интересува само единствено от собствената си гледна точка. Тук няма, ти разсъждаваш гледна точка на етика и морал. В неговата глава няма етика и морал. Има, това е моята ситуация и аз я разрешавам по начин, който смятам за добре. Добре, но без съд и присъда може ли един човек да бъде заключен на 82 години, пък независимо какво е откраднал? Нали, никой не го е доказал и най-малкото, което е това, пък е и внук, баба и каквото и да се е случвало, защото чухме и нещата могат да бъдат разгледани от много агли. В крайна сметка говорим за близки хора. Това, което мога да кажа е наистина, ако някой иска, нека да кажем отново, ако някой в момента ни гледа, аз съм убедена, че много хора ни гледат и желая да помогне под какъвто и да е начин и форма на Милка, нека да се свърже с нас. И бих посъветвала Иван Генев все пак да си припомни приказката за Ангел Караличев, дядо и внуче. Каквото отношение има към баба си, Милка такова да очаква един ден и от своите внуци. Бъдете с нас и следващата събота, когато ще разгледаме два тежки казуса. Останете с програмата на Нова телевизия. Благодаря, Теодора. Благодаря.